Рада, братко, дома в гората имам, в гората има бели манастири, бели манастири, черни калугери. Те ще кажат, братко, коя е подлудяла, коя е подлудяла, по планя запяла. Какво може да кажем за днескашното тържество на тази жетва? Той е далеч в миналите години, по този начин се е обработвало земеделието. Нали, уре са, сей са. Идва време, като днеска показано да са жени, ей така, семейно, някъде събират се комшийски роднини, да женат заедно и така са успявали да си осигурят прихраната и да си отгледат децата. По този начин. Сега, както днеска младите го виждат, епте малките за пръв път виждат това нещо. Нали, след като са ожени, той снопито се казва сноп, че се събира, първо ръкоя се прави, сноп се прави, после на деветина. И вече, като се пожени, почва да се извозва снопито от нивите. Всякой си го носеше в двора. Всякой си имаше, казва се арман. Градината, подготвено място. И с коне, пък още повече от далечните години е имало дикани. Аз сам леко те съм виждал. И така са прибирали и зърното, ама преди зърното те са трупали снопито на хармана, на купни, на големи купни, някъде 30-40 каруци на един купен. По-голямото е кладна, се казва. И така са, докато се извози снопито, така се запазва от дъждовете. И след той почват вече да вършеят. Казва се да насадат снопито, не всичкото, то на части, да насадат снопито на хармана и след той с коне, кой с 4 коня, кой с 2, кой колкото има. И вършеят, то отива настрани, там жени, мъже с вилите префърлят, побират края, се казва. Префърлят го навътре, да може конете да го газат и по този начин зърното пада долу, той армана е огазен, направен като площадка. И отделя се сламата, прибира се с микината, усила. Прибира се и имаше макина, се казва. Да отдели зърното, сламата да отдели или зърното да отдели от микината. И така се прибираше в складовете, хамбар се казваше. Хамбари имаше дъщени, имаше плетени с пърти, после измазани. И по този начин са се изхранвали семейството. И
който има за отделяне, продава, само с зърно не става, трябва да има и пари. Кой задрее, кой поддръжка. По този начин се е правило жетвата. Също се е сеяло царевица, боб, други работи. По този начин е било. Друго какво може да кажем? Тате, ще занчеш зърното, ма ще не купиш чехли и кадифени рокли. На най-заслужилите ще бъдат лачани. Да, лачани чехли и кадифени рокли. Там дете има млади булки. Мама, слушай. Дете има млади булки, златни опице. Като продадем жито, като да занесем на Драндаро. Да, и ние ще играем на хорото с жълти чехли и с кадифени рокли. Ви ще бъде то. Ти знаеш ли колко години миналате? Ние от часото до сега имаме 75-6 години. От 50-та година. 8-та и 16-та година. Да сме живи и здрави всичките. Да, бъдете и вие живи и здрави. Направите един староселски празник. И за мен аз го определям за празник. Да сте живи и здрави. Благодаря на всички. Сега, жатварте, я тук край брадата и на обща снимка. Да остане за поколенията. И той, че на всяка нива, да се жени, имаше и люлка такава, само че по-голяма. Имаше деца, бебета, весело. Децата бяха живота на едно семейство. Тук отдолу, ако искате да сядайте, да лягайте. Как Марийка напусне? Усмихни се, кажи зели. Зели. Ще падне стомичката, ще скача. Много побиванки, много Ела, тук се не иде. Нека да види Георги. Я още напред. Стомничката ви имате къде? Я вали я там да си. Давай, дядовците. Давай, Ерген, те натам. Гледай зели. Така и бабите, тук. Ето бабите се снимат. Ей, жени, я дай да ходим, че слънчето напека. Че цял ден какво ще правим от това слънце? Елате си вземете по един залък от хлебицо, защото много работа ни чака. Ние днес трябва да свършим жетвата. Утре на друга нива. Господ да ни помогне и всичко да бъде както сме решили. Трябва да отрежем брадата. Дай Боже, дай Боже. И аз си вземете си. Хайде. Айде, що съм преглъняла. Айде то. Не съм Цялата си точила мартитранки. Айде, вземайте всички, вземайте си. Айде, Ами, да тръгваме тогава. Айде, давайте. Вземайте си. Янчо, я се вземете. Така, аз ще... Спорна работа. Дай Боже днес да свършат работата. И я Митко да напълно бътя за хлеба и изпълната. И вземете багажа го затрупани, че да бъде студена водата за днеска. Той ще вземе бундата, ще вземе служугата. Ще
Катваринка, я да изпеем една песен, де. Айде. Добра си жатва женеше в равна добружа, като си жатва женеше, весела песен пееше. Стояни с пътя вървеше и сина добра думаше. Добро песно пойкеле, добро жанкеле. Ти като женеш и пееш, мен защо не споменуваш? Иване, любе Иване, ази си тея и жена. На думи нищо не казвам, ала сърце тебе нося. А да ни изпорна жатвата днеска! Айде! Айде на чекамо! Айде, отидете крачката! Айде, че слънцето изгря! Отдавна! На пека! Докато печем. Бая нивата. Нивата голяма. Ще има голям чекъм. Ние не сме малко. Я виж ти. Вчера не могло да се пожени. Не можа ще трябва брадата. Деветинки тука. Баш жатварките тука те. Те ни чакате от кога са се събудили. Митко, ела насам. Митко, вземи тази скърпа, като твърдиш снопито, да се потиш и ще се чистиш. Добре, зейка, добре. Да. Красци, ще направим деветини. Ще направим, зейка, ще Ще направим. возим снопито. Ще го возим, после ще го вършеме. Ще го направим на клани, на кухни. Ще викаме вършачката. Ще го вършей, ще вземе зърното. С кога ще се заредим, зейка? Кумшите, с роднините. Добре. Ще се заредим и като го вършем, ще напълним каруцата с чула и с жито и ще отидете с брата си на уденицата, ще самилейте брашно, ние ще направим снахите, ще направят хлябови от новото жито. Добре, зейка. После на кладенцо. Нали, като ти ще разчупим каравая за здраве. Добре. Тъй. Айде! Опа! Работни булки! Гърбите, свекрите! Ще се радват вечера! Ще пожена ли нивата? Големите китки. Пориба! Пориби! Шалъм жените! Беличите от сой, от джинс! Ако се ги топим, след малко изкъдели, ама...
Аде, че ергенте ще додат, ще ви вържат устно путе. Те ги няма още. Отидат да напоят бюлите. Синете? Ще додат видукът на жените, те ще почнат да вържат. Сутринта ставай, на нива бягай. Добри да жени. Еню голяма ни иде. Година да поженим, ще стане здраво, да станат страните, да ни очуква градушките. Боже, Нашко, колко класенца има, Боже, толкова с дечиста има, че няма ети деца. Боже, жени. Чакат го жените, ще малко търпо. Я малко навякре. Малко аз стои на подяска, не може да... Ята е по-разредени, по-разредени. Хайде, да удим. Хайде! Хайде, дикай! Жена лае рада голяма на голяма нива край гора зелена. Айде! Опа! Иван Радо дома, я запей, сестра, я запей. В гората има, в гората Не буде сарничкото. Айде! Посеним, де? Корната е! Аз ще починиш, аз ще изкарам. Айде, айде, да се починеш. Айде, накрая да я вкараме. Накрая да я вкараме. Че накрая има. Айде! Че накрая има. Сянка орехова. По сянката Да не изплива. седи момче воловарче. Воловете пасе, быстри хорки прави. Быстри хорки прави и медника
слушали? Айде, спява! Бела сена, бела зуля. Айде! Опа! Ти влезе много тенко. Прия не ми ти влезе там. Ей! Аз се женял, де е стомната судата? Я дай! Не пребегай до чешемата, прясно да. Като навярка сидери в писмента, как му се навязат с картинката? Какво прави в магия? 92 години. Дай на бабата да пие вода. Дай, маме, дайде, да си отълъжаш, да ти много женяка. Тук голяма жетва пада. Голяма зега. Яй, бъкело иди. Айде. Дай на мене за... Айде. Дай на нея. Брат, студена вода. Студена вода е. Речи хубава студена водица, бре. Буле, а пий водица на мокри цигарото, че изпеваш ли на песен ден? Айде, кой иска вода? Кой жеден? Айде, тук на сянка ще я сложим да бъде студеничка. От ръкойката. Айде, бъдем покажем. Голема. Айде! Опа! Айде! Опа! Браво! Митка, който този? полека, лолуте, де се запасва, да ни... Там на една поляна пасат. Хубаво, да ни оставя да се отидем да шака. Няма, те пойвани са. Дай се проект. Ей, аз женете чешка облак се задава. Давайте. Там дойде нещо грозно. Ей, вие младите! Да я пожените ръкойката. И едната ръкойка ще слагате наляво, другата на малко надясно. Да не да е да трупате и то пада и се разпилява. Колко е ръкойката? Колко като нотче? Колко станеш ръката? И слагаш така. Едното тъй, другото така. Я покажи, Леля, я покажи. Чакай. Я гледайте как жени. Как се слагат ръкойките. Айде сега виж как е сложена, другата е така сложена. Е така. Слаги на кълбо сноп на край. Айде. Дей чурбаджията. Майстор на сноп. Айде, ще чакаме чурбаджиите, като ходи, тогава ще му дадем.
Ето кака Петранка, каква шаламлийска жена тя. Тя нали от Тайцари. Дай, що направиш? Не да дай. Николай Гале. А сега не може да правиш ръкой. Марийке, ще дадем ръкойки. А ти му спреила, като няма. Бъде голям шнур. Йордана, какво беше да направим? Късо беше, а? Не стига беше. Настъпи водата из крака. Няма. Тъй. Тук тъй. Знам аз ще Браво на бабата. Тя да направи път. Седна тя да го направи. Хайде. Стига, Богданче, стига имаш Да стане много късно. Да стане много. Аз сложих. Стига. Аз ти вържи. Айде, аз ще вържа снопа. Мария, я се сприети, мер чурбаджита доди. Да му чиститим жертвата. Айде, сега. Я ще направя едно върши, ще направя един сноп. Картона рамка трябва да бъде. Айде. Кой ще е? Килена. Чакай да се нагласи категория. А някой други ли? Гинка. Гинка. Абе, там край снопо. Няма. Чурбаджия, ела тук. Айде, честита реколта, тази година до година повече да даде. Да сте живи и здрави. Дай Боже! По-голям И берекет. ще чакаме за пита, за кравай голям, да видим жито как До е. вечера да почерпиш, като поженим, като... Драго сърце ще почерпа. Той малко изтисната, ма да се изтиска. Това път се отпусна по-широко. Давай, дрънкай, отвори я. Заповядай. И вие да сте живи и здрави. Ема, кванива се напосял много бабини кученца, паламарчо, трени напълно си чорапите, роклята ми не са Дъждовна годината е много тревна. До година ще напрескаме повече с хребетите и ще бъде по-чиста нивата. Убаво, да се живи и здрави. Вие бъдете живи и здрави. Господ здрави да ви дава. Ай, да сте живи и здрави. Благодаря. Я съм баба Гина. Пълни с бабени зъбки. Да, Се казва, леко бабени куче. бабен паламарчо, трени, паламарчо, трени. Да са напълни ще ги дойде. Мадиде, до година. До година. Няма да мрем как. Няма да мрем. До 100. Направих ли ти празник? 100 години. Добре. Вече на Олигден тогава. На Олигден. Айде да женим. Да женим, а? Да жени си няма уредни. Да. Сега, понеже сте направили снопите на деветина. Деветина се казало, защото се стои от 9 снопа и затова носи името деветина. Трупа се на деветини, за да може
да изсъхне по-добре и да може да се гризе, да се увърши по-лесно. Трябва да направим след деветината. Да са на мокри. Запази от 10. Да. Панно. Има. Класовете навътре. Гласа навътре. Айде обърнете. Айде отсреща. Други. Айде ми послужите. Вики, ето го сам. Вичай. Ей, тук има. Айде, тук е един. Тук е един. Айде, айде, горе да А, така. айде, сяка на деветина. Да разреши, каква се. Още един ред, като се сложи отгоре, стават кръстци. Точно тъй. Да. От 12 снопа. 13 да станат. Казват се кръстци. Това е деветина, а петина се казва като са 5 снопа. Има някога не стигат за 9, като са 5 са направят. Нивата голяма ще има и за кръстци, ще има и за 5 деветинки. Голяма е нивата, ще има. Да женим. Айде, че много няма ли кой да вържи? Мъжете да вържат. Я да отиди на жена край те с младите момичета да им покажеш как са жени, те се наказват децата там, ба. Ще ги гледат и ергенте. Ще кажат, че са мързеливи, че не знаят да вземат. Я. А, така. Слагаш най-напред, завърташ със сърпа. Слагаш паламарката, ухващаш, натисваш лявата ръка и го подрязваш. Ето. И пак почваш от тук. Се слага на койката. Ей, така се слага. Но наляво, друго надясно. Те не са класа, защото са съпорени. Ей, така. Така и с ръце ще го хваниш хубаво. Моме, малкай, моме, карате да видиш, че накрая има сянка орехова. Моме, малкай, моме, карайте да видиш, че накрая има сянка орехова. Под сянката седят два вакли овчаря, те си хурки дялат, пишат и наричат. Под сянката седят два вакли овчаря, те си хурки дялат, пишат и наричат. Ама те Сергени, защо не вързат? Те още малки. Ама те трябва да се учат. Не знаеш ли, баба? С писана хурка, хайде да я дадем на мома Калина, че тя тънко преде. С писана хурка, хайде да я дадем на мома Калина, че тя тънко преде. Айде, нашо Ерген, коя мама се избере? Много голям сноп ти има. Голяма, ма. Голданке, момите не слаби. Мисли, че снопите трябва да ги дигат на талигата и те ще изпадат. Нямат сила. Като се върва там, стана хубава сноп. Екстра.
тя е ползата по някакво. Марка доди! Не ли умори от тебя? Не сте се уморили. Хайде, опаската там до мазда. Ама та лига? Те искам да кажа. То рано още ще отлезем после бебенцето и то ще зареде, ще се наближим на оня край. Да, украдата като стане тогава. Ама него дете погледна на него. Никой аз и сега одил уж иде, ама... Нямаш ли си кърпичка на събър? Нямам кърпичка, нямам, освен престилката. Гледайте кърджените да не остава съвсем по нивата. Петър студента е било от нас, ама то трябва да има и за животинка. Отстой! Шаман той сега да кажа, не съм работна, ама нали съм от джинс и оцелявате от тирано и падна с ралета. Аз сама съм листва. Той он записан за той имаше.
Стомната има ли вода? Да залеем вървите. Много напетени. Дайте стомничката, бе, деца. Къде е стомничката? Къде покриеш? Подрежете за въжа. Житко, я донес на бащиданка стомничката. Да намокри вървите. Свята. Там изкрита под сноpo на сянка може да се. Пекина ли? Какво е то? Пекина ли? Вижте, давай по-бързо, защото е сложил снопа. Бързо, учени! Ей, момите! Сега сте приказвали жените, че ще ви вързвате ергенте от снопо. Ей, сега ще ви върза от снопа, е. Аз ще ги пазя тук, те не ги давам. Поле, пази ги. Ма те женат. Да вървите тук, да Аз поне съм левичар. Така. Айде служи го на хамата. Айде Ти е бърза, ба? Да вървим на долния край. Айде, ба, на долния край ще там по-тече. Че децата ще почнат и те да плачат. Айде да се преместим. После пак ще дойде по интендия тук. Айде отидем на долния край, че я гледай, чуват се вече децата. Ребят, ама няма как, трябва, давай. Няма вържия. Да направим и да ги наместнем, че да се върши по-лесно. Айде, давай, давай. Кърпата ти. Вироде съм. Упростелката. Кърпата да, нали имаш кърпа, бе? Аз се забравя бабуле. Разтелката ще отсапа. Бабе, опорита, да. Тя ще я виж по дероба до 2 часа съм смъртна. Сега на този край ще отидат с бразата да резат. Край децата да бъдат. Ще се плачели те деца. Е трупали колко за един сноп на едно място. Едно на те. Аз ми доди това. Кай, не може да се и дълго зарим, къде остана? Нямаше върнем долу сега. Мамо, къде да си оставя пръчката? А там е стоя на края. Но тук ще я подспра на дърво. Руте. Браво, дете, браво.
Виж как каза баба Стоянка. Тетей, мама, тетей настрани. Айде, ръкой. Така. Где са нашите? Че плаквате, озореците, събияте и били. Те, баба Стоянка. На тейка си. Да, я гледай ма. Колко станеш, него ще отрязваш. Нали да... Айде да я направя за бърдата. Настрани как слагаш. На тейка. Мира койката. Ката, мамата Риска да се научите да жените. Точно така. Долу, ниско. Плейте, да се порежете. Иско, дръпай на един път, баба, на един път. Я и майка му на детето, Мари, детето плаче. Чакай, Детето си плаче, Мари. Детелино. Айде, на долна страна на нивата. Няма и на дете ми точно млъкне. Ти оправите детето и стигне на бе. Айде, защото няма време. И мене ма чакаш ти първо. Айде, ти вари яка дода. Кура да спи. Ето вече да спираш. Давай! Малко остане, момичета! Айде! Опа! Палачо вика, мамо, да ме изпипани. Я ги само там да седна край детето и да прегледа да се опада. Точка вече са причи. Ай, си бъди си ни там. Бъдете ли не, били това е? Марикия, нали тук бързата ще ли? А завъртете да едно арманче да остане и спре Ей, тук сякаш. Как? Ей, тук ще оставим карманчето. Те ли? Айде да пишаме предете! Айде малко стана, давайте и сме се наслушали.
Rada, volna se razbolja. Rada se razbolja, male volna se razbolja. Teška da bole doma. Želeti brate, male želeti brata, sjeno kožene. Kenor požene ti brate, kenor požene, sjeno kenor požene. Mopni brate ti brate, sobe je požene, sjena kraso dareti. Na kraso dareti brate, na kraso dareti. Isti u doma idete. Dale leti brate, dale leti, mama začuj. Dana veseleti brate, dana veseleti, rada kapita. Rada mama izvazeti brate, mama izvazeti, rada kapita. Bravo, bravo. Ajde. Я кой ще отрежи предата, момичета? Хайде, я брата ще това. Малко ще оплетем. Ще се много. Много ли? Айде. Лега. Всеки по-малко. Да може да се уволия. Така е. Айде. Ти ще вършиш само. И нагоре, как на плитка. Айде, айде, на плитка. Направете малко место. Децата, къде са децата, я? Айде, че режем брадата, букетчета. Айде, сърповте вече, ще трябва да ги намажем, като си отидем. Те са и събила. Събила са, ще Година, дадем. който жив, град пак. Айде, запасня, наближете са, сърпове. Червения конец. Ето го, сребърна пара. Чурбаджита, щедър. До година още по-голяма паре. А, водичка ли? Стомничката къде е, деца? Горе ли? Хайде да полеми. Да полеми жените. Бягай, Леля, бягай за стомничка. Бакел до няма е на мир. Бакел е. Чакай, бавно. Тя много, тя детска.
Ще имаше води сама. Чакай, татко, не си не свърши. Не е отрязана. Чакай, не е отрязана. Аз ще я туря. Айде, аз ще отрежа. Добре, добре. Има. Чурбаджиите, дади. Айде. Айде, До година по-много. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Айде, още един път. Брадата се накипва, те цветят децата. Да, айде дечица, айде да сложим цветята. Айде, ма. Сърпуте. Обърни съм. Не сърпете. Или от другата страна. Свата, кой там до брадата? Айде да си умиди ръчичките. Ела насам край мене. Ела насам край мене. Те обърните се към чичко огнян. Дай ма. Давай, слагай ти. Бати там летя и сега ще си умити ръчичките, ще ви полея. Нали жена ти? Айде, ма. Дали видео ти бабата? Айде, обърнете се. Айде, дечица. Айде, мама. Айде. Айде. Дигайте нагоре ръчичките. Нека Господ да ще да. Айде. Айде, дай Боже здрави. Да сте живи и здрави. Дай, елате насам. Сега ще видите. Вие да жените. Айде, държим брадата. Да, айде, Лело. Айде. Айде, Лин, кой ще отреже? Айде. Айде! Айде! Голям берекет да има до година. Айде, имам гора! Айде! Мило ми е мало, драго ми е тако. Добро жада и да през нея да мина. Добро жада и да през нея да мина. Погледни нагоре, погледни надолу. Гора се зеленее, златно жито зрее. Гора се зеленее, златно жито зрее. Мамо, долу в Добруджанско, лете по полето, лете по беляни, лете по беляни, зиме по седляни. Мамо, драго ми е тако, Добруджа ида, през нея да мина. Добруджа ида, през нея да мина. Ей, свършихме голяма работа! Айде, стопанката, чурбаджията, казват, че ще почерпат. На драгостта ще почерпат. Айде сега. Една глътка ракица, замесили. Марике, аз ще я предлагам Свято Георги да каже. Добре, ние тук нагласим трапезника. Ма тук ли или Ами, не знам как ходи ще приказва. Тук да кажеш. Къде искате да сложим трапезника, да го нагласим? Къде да сложим? На сянка? Или... Тук, да. Тук, добре. Айде. На нивата трябва да бъде. Жатва в Старо село.
заповядайте се. Свършим и хубава работа, сега трябва да хапнем, да почерпим за хубавата работа. Айде, къде е брадата? Дайте я тук на Да сте живи и здраве, до година още по-голям берекет. Здраве! Заповядай. Айде брадата тук да кичи. Да кичи. Айде да направи. До година по-много жито да има. Дай Боже. Бъдеш и деца се задавите, ба. Здраве. Тинки, аз се пази, че Пуснало слънце, три люлки, три полюлейки, на тиха бяла Дунава, на голям ден, на велик ден, на голям ден, на велик ден, на личен ден, на Георгиев ден. Вървяло старо и младо, за здраве да се здраве. Дойде и на Гергина, седна Гергина в люлката, седна Гергина в люлката, люшна се люлка за люля. Люлка се вдигна високо, високо в небесата. Тя била много хубава, слънцето наделявала, слънцето наделявала, месеца наделявала. Добре сте послушали, добре сте ни попили. Да сте живи и здрави. Дай Боже, чул се Господ. Чубава пита. Хубаво жито, хубава пита. Година, живо поздраво! Пак да нитке. Айде да сте живи и здрави всичките, до година пак да живим. Да веселим. До година живо поздраво двойно ни ви. Последната на вас. Да сте живи и здрави, до година пак да женим. Ай! Тут ръка не си ба? От тут ръка. Стоянка. Стоянка, не? Стоянка. Че що не се казваш? И вече... Ама нема ли позна? Нема ли? Другата баданка. Тя замина. Стихотворение, съчинено с нощи от Тодорка Ангелова. Дъщеря на баданка. Да. Жетвари. Ние сме вече стари, с бастунче даже вървим, но чуем ли, щом запеят жетварки, към златните ниви поглеждаме в зори. Искани се с сърпове и паламарки, с белите кърпи на глави, към нивите златни да тръгнем при зори. Искани се да покажем на младите души, как сбира се хляба насъщен. Но там пеят вече комбайни, жетварска песен не звучи. Пълнят се бункери грижливо, а ние гледаме с носталгични очи. Браво! Браво, който го е написал, който го прочел. Не го и чела. Тя не знае малко. Аз се играм и прочете. Тебе съм го западал. Грижи се. Знаете на пътченка.